Здравейте! Здравейте на днешния лайв. Казвам се Ина Джендова, за тези от вас, които не ме познават. И с Янчето ще си поговорим за възстановяване на майката след раждането, чрез движение и хранене и сън. Аз съм нутриционист и сертифициран консултант по детски сън. В помощ съм на майките в тези две сфери. Само секунда, че нещо не мога да оправя. Так, изгледа. Така. В тези две сфери помагам на майките. Създател съм на Фейсбук групата Недоспалите майки, в която си помагаме относно детския сън. И тази група за почти 5 години стана с повече от 24 000 члена. Направо избухна. Аз тогава се бях справила с проблем относно съня на моето дете след месеци наред хронична умора и много ми се искаше да помогна и на други майки, защото знаех, че има много такива като мен и наистина така се оказа. Имаше страшно много и групата общо взето е за взаимопомощ и наистина за тези 4 години стотици майки, хиляди си оправиха проблем и си помогнаха многократно през майчинството. Наистина, дори само с един съвет, защото понякога е нужно точно това. Разбира се, не винаги, но понякога да. Ако някой а, не е в групата, а има желание, просто напишете във Facebook Недоспалите майки и там ще я намерите. Има и телеграм канал Недоспалите майки, в който ще качим и запис от нашата среща. Ако искате линк, нека някой да ми пише, ако иска линк към канала. Там има видеа помощни по детски сън за момента. Така с Янчето, а, тя ще започне първа да ни поговори малко за диастазата и физическите упражнения. Аз ще слушам с голям интерес. И след това поемам аз щафетата. Янче, представи се. Може би ще има майки, които не те познават. Ами да, който ни гледа после на запис и с който не се познаваме. Яна съм йога преподавател, йога за бременни водя и възстановяване след раждането, обаче онлайн. Защо онлайн? Защото повечето майки, колкото и да имат желание, нямат време толкова да се върнат в залата, за съжаление. С доста майки съм си говорила, така тези, които посещават часовете по йога за бремени, са били активни преди бременността, запазват си така активността, доколкото могат и по време на бременността. И много им се иска после бързичко да се върнат обратно в залата, което е много хубаво, обаче не винаги се получава толкова лесно. И сега първото, което така много майки ме питат, кога може да започнат да спортуват отново, и така почва малко от по-далече. В йога и не само в йога, в източните традиции се вярва, че първите 40 дни трябва да си почивате наистина колкото можете. Малко е трудно, ако няма кой да ви помага, нали, с бебето и с домакинството, но пък ако има кой да ви помага, е много хубаво да оставите всякакви домакински задължения на някой друг и вие да отделите само време за себе си и за това да се нагодите, да си свикнете с новия човек в семейството, да почивате колкото можете да почивате, защото през тези 40 дни, освен че така, не само източните култури, ми и ние знаем, че тялото трябва да се възстанови, в източните култури смятат, че ако сте имали някакво сериозно заболяване, даже от преди бременността, то може да се излекува, ако си ги дадете тези дни наистина за почивка, доколкото може. И тялото наистина
само се лекува и само се възстановява. И обратното. Ако се изтощите до крайен предел, защото много майки се товарят и допълнително, познавам и такива, които тръгват на работа на третия ден, горе-долу както в чужбина. Нали, ние сме едни от малкото с така по-дълго майчинство, а може пък тялото да реагира по някакъв неприятен начин, т.е. да се стигне до някакви заболявания. А защо имаме нужда от тази почивка през тези 40 дни? На хората, които са практикували с мен йога за бременни, съм им споменавала, но пак ще кажа, когато забременеем, тялото ни преживява малък шок. Първо, сърцето ни започва да изпомпва повече кръв. Отделят се 17 изцяло нови хормона, които не ги е имало преди това в тялото и в момента, в който родите, също изчезват. Тялото спира да ги отделя. Другите пък, които си ги имало и преди това, и по време на бременността, и след това, докато сме бременни, са някои от тях с така по-високи стойности. И след като родите, значи първо сърцето се връща в естествения ритъм, а тези 17 изцяло нови хормона изчезват. Другите уж трябва да си влязат в границите, но не винаги това се случва толкова лесно. И тялото наистина преживява един шок. И не само тялото им, и то е не само физически, ами и психически. Често така промяната в настроенията са често срещани. Много малко се говори за следродилната депресия, макар че напоследък се споменава повечко. А, и тя е точно заради това, което се случва в тялото ни на хормонално ниво, често срещана. Така че е добре и вие, и близките около вас да са запознати с това. Нали, не е нужно да е много тежка, има си така три степени общо взето. Първата след родилната тъга може да се разминете с малко рев и няколко думи "не съм добра майка", а може и да се стигне, разбира се, и до по-така тежки емоционални състояния, когато да ви трябва помощ отвън. За това първо е важно да си починете тези 40 дни, а след това пък движението много помага и физически, и емоционално, защото на чисто емоционално ниво по време на движение, по време на тренировка се отделя допамин. Знаете, това е един от хормоните на щастието. Освен това, когато тренираме или когато, ако обичате да тренирате, разбира се, това е един вид грижа за себе си, време за себе си и ние, жените, имаме нужда от такова време за себе си. Тогава се чувстваме наистина жени, така и грижещи се, и по-спокойни, и по-щастливи, и по-красиви. А това ни е важно, защото бебето, освен че по време на бременност всичките хормони, които се отделят във вас, стигат до него и съответно рефлектират върху него, т.е. то усеща, когато вие сте спокойна или щастлива, или когато сте напрегната и разстроена. Същото се случва и след като се роди, не само през първите месеци, ами през първите няколко години, а може би и повече, сте като скачени съдове. И напосле може да каже, нейните деца не са много големи, но все пак са по-големи, т.е. не са бебета, но сигурно и в момента могат да усетят, ако има напрежение в мама или в семейството, или когато е спокойна. Така че движението ни помага и за това да бъдете спокойни, щастливи, здрави и съответно да можете така да се погрижите и за бебето. Знаете, в самолетите първо казват, вие си слагате маската и тогава се грижите за детето. И това е важно, нали, особено ако ви е първо дете, обикновено го поставяме така на първо място, грижим се първо за него, то да е добре и малко забравяме себе си, обаче е много важно първо вие да сте добре и тогава със сигурност и детето ще бъде добре. Ако сте раждали секцио, тези 40 дни не са ви много достатъчни. Лекарите препоръчват чак след третия месец да се върнете в залата или да започнете с някакви тренировки. Макар че има много майки, които са посещавали моите часове по йога за бремени. Нали, съответно в тези часове обикновено идват хора, които са спортували и преди това и продължават да си спортуват по време на бременността и доста по-бързо се възстановяват. Не са им нужни тези 3 месеца. Но слушайте си тялото. Нали? Много е важно как е протекла бременността, как сте раждали, дали е минало всичко лесно или е имало някакви трудности. И после, разбира се, тренировките зависи с какви сте свикнали, а също могат да причинят стрес на тялото. Тоест, ако обичате да сте по-активни, да тренирате с тежести,
изчакайте с тях не само след третия месец, ами може би и малко по-нататък във времето, защото по време на такива по-силови динамични тренировки пак се отделя кортизол, адреналин, което са хормоните на стреса и дори вие да не се чувствате стресирани, това се случва в тялото ви на физическо ниво. Пак бебето го усеща, а вие се изтощавате повече. Защото дори да имате кой да ви помага, аби това си е един изтощителен период. Няма време за сън. А така имам приятелки, на които се е случвало да имат много поспаливи бебета, които спят и през деня, и през нощта, но са рядкост и общо взето майките са доста изтощени, нали, няма време много за сън, няма време за храна и такива по-силови тренировки биха ви изтощили. Затова аз пак препоръчвам йогата, разбира се, не само защото съм йога инструктор, но тя по един много нежен начин така може хем да се погрижи за тялото и да се чувствате тонизирани и да се възстановявате след раждането, хем така да ви даде тази грижа за себе си и спокойствие, т.е. да не ви натоварва много. В йога казват, че 10 минути релаксация се равняват на 2 часа сън, ако успявате да се отпуснете наистина. Така че и 10 минути, ако имате, пробвайте. Ако сте свикнали и сте правили йога през бременността или пък преди това, релаксацията ви е познато нещо, така че пробвайте 10 минути, 10 минути, ама наистина могат да ви презаредят батериите. И сега, за често срещаните проблеми след раждане, едно от тях коремната диастаза, нали, ако сте били спортни натури, по-рядко се случва, но все пак може да се случи. Какво е коремната диастаза? Може да знаете. Така, тук тези плочките ни, правите коремни мускули, са свързани с една стена. Тази стена от бременността, колкото по-голям става корема, нали, разпъва се и после може мускулите да не се съберат отново веднага, ами да си остане тази стена така разтворена, като това може да се случи, може би малко да се поизправя или по цялата дължина на корема, тук където вървят плочките, правите мускули, или в горната част над пъпа, или в долната част над пъпа, т.е. има различни места. Някои майки ме питат как да разберем, нали, притесняват се, че корема като не се е прибрал веднага, задължително имат коремна диастаза. Как тествате? Натискате корема малко по-силно навътре, ще се вдлъбне и пускате. В момента, ако нямате коремна диастаза, мускулите са си събрани, всичко е точно, кожата се връща веднага. Ако имате коремна диастаза, ще остане малко като дупка и кожата ще се върне бавно. Това, разбира се, може да го направите пак по цялото продължение на корема, ако някъде се съмнявате. Но ако сте спортували преди това, ако сте спортували по време на бременността, въпреки че не товарим усилено корема тогава, все пак има пози и движения, упражнения, които поддържат коремните мускули в тонус. Така че не се притеснявайте, ако корема не се прибере веднага. Само Може ли секунда. Да, един Да. въпрос, Янче, да те питам. Да. Аз знам пък за друг метод, какво ще кажеш за него. Лягаш по гръб, надигаш си малко главата и с 4 пръста проверяваш какво всъщност е разстоянието между коремните мускули. И А, ако е повече от, не помня точно как беше, но ако е повече от сантиметър и половина, значи има диастаза. ами да, може, чакай да си помисля. Ама то как като потъне навътре? Да, то се вижда. Обаче това пак може малко да такова погрешно впечатление да Да. се даде. М, И да ви изплаши пък то да няма такова нещо. да. И пак из 4 пръста да натиснете, в момента в който ги махнете, кожата трябва да се върне веднага. Тогава значи мускулите са си наред Мгм. събрани и работят. Ако си остане така потънала, т.е. тя пак ще се върне, няма как да остане дупка, но бавно се случват нещата, може да има коремна диастаза. Да, кажи. Ами имаш ли още един въпрос? Да. То може би трябваше на по-късен етап, но понеже говориш точно за диастазата в момента, ако ние не правим упражнения или нещо по-специално за прибиране на тази диастаза, а имаме диастаза,
тя на по-късен етап прибира ли се сама или се остава във веки веков? Трудно е. Тя и с упражнения малко трудно се прибира, обаче е добре да се правят упражнения. Това няма как да се затвори само. А пък коремните мускули, всъщност както и мускулите на тазовото дъно, за които много си говорим по време на йогата за бремени, ще ги спомена след малко, държат вътрешните ни органи на място. Нали, пазят всичко, което е в Важно, корема, да. пък затова е важно да правим нещо. Как обаче, ако имате диастаза, стандартните коремни преси не вършат работа. Те пак стягат само най-горния слой на коремните мускули, тези прави коремни мускули, плочките, които не вършат работа да приберат всичко навътре. А всъщност коремните ни мускули са на много слоеве. Те са доста дълбоки. И общо взето упражненията, с които най-добре се стягат коремните мускули, са не коремни преси или самите коремни упражнения, а дихателни упражнения, при които в дълбочина да се стегнат тези мускули. Как трябва да дишаме тогава? Всъщност и дълбокото дишане. Когато и в часовете, без значение, не за бремени, аз там не казвам да се стяга корема, а в другите часове, пилатес, йога, като кажа стегнете корема, много хора прибират корема навътре. Това е от една страна, но другото трябва да се стегне така като преса, да го усетите като напън. Ако в момента са се включили дами, които в момента са бременни, да не тестват в никакъв случай, ако вече сте родили, може да го направите. Как правилно се стяга? Значи, с дишването хубаво се изтегляте нагоре, изтегляме гърба. И сега издишаме бавно, изтягате корема, обаче без да се навеждате надолу като преса, т.е. да се сгъне. Оставаме си хубаво изтегляни, издишвате бавно и ще усетите много сила в корема. Или би трябвало поне. Усеща ли се? И на кима, значи се усеща. Да. Може да тествате, разбира се, и другия вариант, да видите какво се случва при коремната преса. Вдишваме, изтегляме се нагоре, обаче сега с издишането на панета се така, че да прибереме корема, стяга се, обаче пак се стяга тук точно тази най-горната част. И сега пак правим обратното, да видите, че се стяга много повече и на дълбочина. Вдишваме, оставате хубаво изтеглени нагоре. Издишаме бавно, бавно, стягате корема и би трябвало стягането да е много по-различно. Тук мускулите са изтеглени, обаче се стягат надълбоко и навътре. И разбира се, в тренировките използваме едни такива при диастаза, специално планковете, които много хора ги обичат, не са хубави, докато не можете да държите корема стегнат, защото тази стена тук, която се е отворила и която е раздалечила мускулите, които трябва да ви държат вътрешностите на място, позволява на вътрешните органи да се отпуснат. Тоест, вие в планка не може наистина да стегнете корема. И тогава се товари и кръста и могат да почнат други проблеми да се случат. Лесни упражнения са, когато искате да правите за корем, дори да нямате диастаза, пак да се стягат навътре мускулите, така че по-лесно да се стяга изобщо корема и да се прибере, когато натискате нещо. Примерно, малка детска топка или пилатес топка. Или възглавница, няма значение. С издишването притискате силно и тогава се стяга корема, защото ние извършваме и друго движение. От корема по принцип ни идва силата в тялото. Обаче така му казваме на тялото, че искаме да осъществим наистина усилие. Или пък натискате върху стола. Не знам, ако има някой с коремна диастаза или пък искате упражнения за след раждането, мога да ви дам едно много кратко видео, ама после пишете някак или пък пишете сега, за да мога да видя кой и после да ви изпратя. Та по отношение на диастазата, така приключваме толкова. Общо взето на мен не ми бяха казали. Тук и не обсъждах тези, които не ме познават, пък и тези, които ме познават, може би не знаят. Аз съм на 40 години, но имам вече 19 годишен син. Раждала съм много отдавна.
Тялото ми беше младо и тренирано и бързо се възстанових, но пък бях много неосъзната майка, т.е. главата ми беше и мислите ми бяха другаде, така че хич не съм се интересувала как да се възстановя, то се възстанових от само себе си, но докторите тогава не ми бяха казали, че е хубаво след раждането да се носят такива по-високи гащи, нали, стегнати, за да се прибира корема. Та, ако си нямате такива, купете си. То не е хубаво корема да се стяга прекалено, нали? Хубаво е да се стяга по друг начин, чрез движението, наистина правилното дишане, което да ви помага тези мускули да са тонизирани и да си вършат работата. Но пък за първите 40 дни там, в които си почивате, които са махнати шевове, обаче, ако сте раждали секцио, може да ги ползвате, така малко да подпомогнат процеса и по-лесно да се прибира корем. Това по повод на диастазата. И другото важно, за което исках да говоря и за което много си говорим с майките по време на бременността, мускулите на тазовото дъно, но те всъщност са важни да си ги тренираме без значение дали сте раждали някога, без значение на каква възраст сте, без значение колко са ви големи вече децата. Защото, както казахме, те поддържат вътрешните ни органи на място. И с напредване на възрастта, за съжаление, а пък всъщност и при млади хора се случва, вътрешните органи да пропадат надолу. Т.е. ако тези мускули отдолу не са достатъчно стегнати да държат всичко на място, по някой път се случва яйчник, цялата матка или нещо друго да се смъкне надолу. Което не е нещо чак толкова страшно, но може да причини дискомфорт, може да причини болка, може да си мислите, че заради такова нещо ви боли кръста, пък то да няма нищо общо и така нататък. И трудничко се решава този проблем. Доколкото знам, само оперативно и то само в някои случаи. Тоест, абе, трудна работа, да не се стигат до там. И другото е инконтиненцията, нали, изпускането на урина, което много неприятно може да ни се случи при напън, даже като вдигате бебето, като клякате, като се смеете бурно или някакви такива неща. Това пак, ако мускулите на тазовото дъно са се отпуснали. А те се отпускат с времето, защото са мускули като всички останали, т.е. имат нужда от ежедневна тренировка. Ако сте били бременни, бебето 9 месеца расте, тежи, бута отгоре. Ако сте раждали, естествено, тези мускули участват в раждането. Разпъват се, много се разпъват. Зависи колко голямо бебе сте родили, разбира се, но така или иначе то си е така солиден размер за тези мускули и е добре да са еластични, за да могат и те да се приберат после и да си изпълняват тяхната функция. Сега, мускулите на тазовото дъно, а, ако тренирате, се упражняват с много упражнения, дори без да знаете, че ги упражнявате. Те пак са свързани с коремните мускули и затова е много хубаво да правите упражнения за корема, не само стандартните коремни преси, както казахме, защото мускулите на тазовото дъно са свързани с движението на диафрагмата, т.е. по-дълбокото вдишване, тук разширяването на тази област и чрез по-дълбоко дишане, бавното така издишане, с което стигате корема, само с това стягате корема, само с това може да ги тренираме. По време на бременност, дамите, които са тренирали с мен, знаят, че там корем не може да упражняваме, използваме само дъха, така че ако в момента все още има, т.е. ни гледат бременни дами, на вдишване се опитваме да ги стегнем с дишването. Вие се изтегляте нагоре, така че да си подскажем и посоката на движение на мускулите и тях се опитвате да ги стегнете и все едно и тях да изтеглим нагоре. Сега дали ще ги усетите веднага, не е много сигурно, ако не сте ги тренирали специално преди това. Аз, когато за пръв път ми казаха стягай, не знаех какво стягам. Изобщо просто насочваме внимание на там. В един момент наистина започваме да ги усещаме. Когато вече сте родили, начините да ги стягате са много повече и чрез движение, но тогава често пак използваме едно дихателно упражнение, този път наопак и много е лесно. Лягате си по корем, обаче това го изпълнявате пак, ако в момента не сте бременни, вече сте родили или отдавна сте родили, искате да тествате. Вдишваме си в покой. Не е нужно да е дълбоко, просто съвсем отпуснати вдишвате.
Издишаме бавно, плавно, до край изтягате корема, пак може да приберете и малко навътре, все едно искате да пъхнете ръка под вас и под пода, но в същото време пак да се получи така и като тази преса, ама без да се сгъвате. Просто стягаме корем с издишването. И ще усетите веднага как се стягат не всички, но част от мускулите на тазовото дъно. И вече други упражнения, пак, които включват и седалището, и корема. Аз им казвам полумостове, така отлегнало положение, като стягате и вдигате седалище нагоре, обикновено пак се стягат. Или упражненията на Кегел, ако сте чували за тях, лесно може да намерите информации в интернет. Но това са ни така едни много важни мускули, които да не пропускате просто. И другото, разбира се, движението ви е важно не само като грижа за себе си и за тонус, ами и защото носейки бебетата почват болешки. Гърба, кръста, раменете, откачат ви се ръцете. Аз имам малка племенница, която съм носила до момента само няколко пъти за по няколко минути. Кръста ми веднага или съм в такава поза, или в такава поза. Вие най-често и кърмите, позата ви пак е една изкривена, спите често до бебето или то до вас, за да е така под ръка, нали? Сега всъщност Ина ще каже добре ли е, кога е добре, защо не е добре или как трябва да спи бебето в случай, че е до вас, но и тогава заемате едни такива странни пози, които се отразяват на гръбнака, никак не е хубаво. А пък имам си един любим израз, малко пресилен, обаче ще го кажа, ако нямате здрави коремни мускули, рано или късно сте обречени на дискова херния. Звучи малко страшно, обаче си е точно така, защото коремът е този, който, казахме, дава сила на тялото, държи гърба изправен, пази и гърба и кръста от травми. И ви трябва, просто ви трябва силен корем, дали ще вдигате бебета или не, няма значение, но той ни е много нужен. Така че не се преуморявайте с силови тренировки, поне първите месеци, а пък може и първата година. Зависи какво бебе си имате, колко спокойно или колко бурно, дали имате или нямате кой да ви помага, защото имате нужда от сили в други направления. Но намерете начин да се грижите за себе си и чрез малко движение поне. Май, май с това ще заключа, защото мога да говоря още много. Ако имате нужда от мен, който ме познава, лесно ще ме намери, може да ме пита. Който не ме познава, но е в групата на Ина за недоспалите майки, може да пита и там. Мога да ви изпратя някои от безплатните ми кратки видеа или разбира се, ако имате желание на някакъв етап да се включите онлайн в моите тренировки, също мога да ви разкажа как се случва. Те са предимно на запис и са кратки нарочно, защото нямате много време. Супер, добре. Само, че, Мария, не съм сигурна, че се познаваме лично. Ако се познаваме, моля те, пиши ми. Ако не, всъщност, Ина, докато говоря, аз ще напиша в чата, ще си оставя Фейсбук и Инстаграм да ме намериш. Добре. Добре. И така. Ами давам думата сега на Ина, защото нейните теми са не по-малко важни, всъщност доста важни и да. Добре, поемам щафетата. Благодаря ти, Яна, за информацията. Аз пък като майка, която позабрави така себе си след ражданията, бих ви подканила наистина да помислите за себе си, да се погрижите за себе си, защото всъщност за благосостоянието на бебето най-важна е майката и ако вие не се грижите за себе си, това ще рефлектира неминуемо върху бебето. Аз стигнах до там, прегрях и така че бих ви подканила със сигурност да помислите за себе си, да правите поне, започнете с 5 минути на ден. Не е нужно да правите тренировка от 20-30 минути. Започнете с малко и постепенно увеличавайте, а, защото сами ще видите разликата. Аз преди ражданията си тренирах вкъщи, после спрях тотално и просто видях каква е разликата между двете.
между това, поне малко да се разтягаш в къщи и да не правиш абсолютно нищо. И упражненията са едната част от възстановяването. Другата част е храненето. Много, много важна част и то не само за периода след раждането ми като цяло, бих казала, но понеже темата е за след раждането, тук съм приготвила малка презентация, по която да се водя, за да не изпусна нещо важно. А, както и Яна каза, самото раждане и самата бременност страшно много изтощават организма на майката. Тотално се променя цялата и биохимия, хормони, тъкани, въобще всичко се променя и нищо няма да е същото както е било преди. Това си един малък шок, раждането за организма, било то с операция или естествено. И е изключително важно движението, храненето и почивката за по-бързо възстановяване. И точно тези всъщност са нещата, които са най-важни и най-трудни за изпълнение, защото всички знаем, нали, тези поне, които сме раждали, колко е трудно да намериш време за 5 минути разтягане, да се седнеш на маса и да се нахраниш като човек или пък да си поспиш. Нали. Много е трудно, но опитвайте колкото можете да обръщате внимание на тези неща, защото са най-важните неща, са най-елементарните. Храненето след раждането ще ви помогне за възстановяване на тъкани, да си балансирате хормоните. Знаем колко разбъркани са те и по време на бременността, и след раждането, и те общо взето се възстановяват месеци след раждането. Храната може да ви помогне в това отношение и за балансиране на хормоните. Енергия, как може да си набавим? С хранене, с сън. Храненето е много важно и за кърменето. Тези от вас, които кърмят или които възнамеряват да кърмят, е ключово в момента с какво ще се хранят. С какво са се хранили по време на бременността, но и сега. Много е важно да не се лишаваме от определени групи храни, от количества също, защото сега не е времето за връщане във форма, за сваляне на излишните килограми, дори и да няма кърмене. Също е важно майката да се храни пълноценно и здравословно и да остави на страна влизането във форма, защото при едно здравословно хранене това ще си дойде като съвсем естествен процес и то много бързо след раждането. Ако, разбира се, има здравословно хранене. И другата крайност. Без прекомерни количества и хранене за двама, както сме свикнали да чуваме и по време на бременността, това са пълни митове. Майката няма нужда да се храни за двама, майката има нужда да се храни пълноценно. По време на бременност калориите в повече, които са нужни на майката, са около 300, а по време на кърмене около 500. Това е долу-горе една допълнителна междинна закуска. Разбира се, нали, варира според това какво хапвате, но не е като за двама в никакъв случай. Така че дори и ако кърмите, не е нужно да ядете в повече. Дори нормално е да сваляте килограми, когато има кърмене, а не обратното, а не да качваме. Ако качим килограми, понеже има много такива случаи, затова го споменавам, ако качваме килограми по време на кърмене, след раждането, просто сериозно преосмислете количествата храна, която поемате.
Храненето също е важно и за тези от вас, които кърмят, и за тези от вас, които искат децата им след 6-месечна възраст и когато вече нали, са захранени с твърда храна, да предпочитат здравословни храни. Храната на майката, тази, която тя приема, вкусовете директно преминават през кърмата към бебето. Съответно, се смята, че храни, които майката е предпочитала и хапвала, такива ще предпочита и бебето. Аз тук от личен опит, не като специалист, а като майка, мога да кажа, че наистина е вярно, защото с първото ми дете се храних по един начин и тя и до ден днешен вече е на 6, но се храни по същия начин, предпочита тези храни, които съм яла тогава. С сина ми обаче вече хапвах други неща. Той е захранен малко по-различно и съответно наистина има влияние върху неговите предпочитания. Ние си говорим основно за храненето, но няма как да не спомена водата. Хидратацията е изключително важна. Водата участва в всички функции на тялото и ако ние не сме добре хидратирани, няма как да се синтезират хормони добре, м, да храносмилателният тракт да работи добре. Въобще хидратацията е важна за всеки един процес в организма. И особено за кърмата. Ако трябва да ви дам един съвет за кърмене, бих ви казала пийте вода, а не яще повече. Храненето на практика, обаче. Всички си говорим за здравословно хранене, пълноценно хранене. Аз даже хич не обичам, честно казано, да споменавам тези думи, балансирано, здравословно и пълноценно, защото всички ги споменаваме, но какво всъщност значи това на практика? Ако трябва да ги разгледаме по основните групи макронутриенти, протеин, въглехидрат и мазнини. Това са трите основни макронутриента, които заслужават внимание и заслужават да присъстват във всяко едно наше хранене ежедневно и не бива да се плашим от тях. Има много модерни диети, кето диети, ниско въглехидратни диети, нискомазнинни диети. Откровено казано, това са пълни глупости. Тези неща са поредната мода, която е безмислена. Човешкият организъм има нужда и от трите макронутриента, за да съществува. Няма как ние да се плашим от въглехидратите, ако искаме да сме здрави и да имаме енергия. Няма как да избягваме мазнините и да си мислим, че ще надебелеем от тях, защото те са важни за мозъка. Протеина пък е градивен елемент. Също е от основно значение. Но не бива да се прекалява пък с него, защото има много треньори, здравни специалисти. Виждате, че се пие протеин на праха в шейкове наляво и надясно. Това аз също не го разбирам. Защото, може би, протеин от всичко тук е най-лесно да си набавим. И ако трябва да дам също и тук единствен съвет, яще от всичко. Важно е качеството на храната, а не да избягваме определени храни. Няма нищо лошо в въглехидратите, няма нищо лошо в мазнините, няма нищо лошо в протеина, ако те са качествени, ако те са естествени. Вместо да изпием един протеинов шейк, просто може да изядем едно варено яйце. Така си набавиме и други витамини и минерали, които работят в синергия.
Не взимаме просто някакъв протеин, а ние хапваме цялата храна. Качествени протеини може да си набавим от чистото месо, пилешко, пуешко, риба, яйца, от млечните продукти, от бобовите култури и да има разнообразие. Не да ядем всеки ден само яйца, ама да си хапваме и боб, и нахуд, и леща, бобови поне 2 пъти в седмицата. С млечните продукти тук само бих искала да отбележа да внимавате, защото съм чувала митове от сорта, че жената, за да има кърма, трябва да яде много мляко и млечни продукти. Това е пълен мит. Напротив, дори бих ви посъветвала да ги ограничавате, защото те са силен алерген и много бебета показват алергия и непоносимост към млякото и млечните продукти, дори чрез кърмата на майката. В момента дори имам такъв случай с бебенце. Така че не е нужно да пиете мляко налягане и наставане. Хапвайте си и вижте дали има някакво отражение върху състоянието на бебето. То чувства ли се добре, има ли повече газове, как работи стомахчето, когато сте яли определена храна. Просто наблюдавайте бебето, ако кърмите. С бобовите култури също има определени твърдения, че влияят на бебето и майките трябва да ги избягват едва ли не, но това е също глупост. Важно е вие да следите вашето бебе и да го наблюдавате. Аз лично основно ядях зърнени и бобови култури с първото ми дете. Тя си има изключително добър метаболизъм, нямаше колики, всичко си беше супер, но аз много си хапвах на худ, леща и боб. От въглехидратите също не трябва да се плашим. Не се пълнее от истинските въглехидрати, комплексните въглехидрати, като овесени ядки, ориз, селда, булгур, картофи. Няма нищо страшно в картофите. Няма да надебелете от тях. Ще надебелеете от рафинираните мазнини и въглехидрати. От тези, които са в опаковка. От тях ще надебелеем. Ако си хапнем един ориз с пилешко, например, или картофена салата с някакво сирене или яйца, не, в никакъв случай не бива да се притесняваме. Мазнините, за въглехидратите само пропуснах да кажа, че те са енергията, която ние имаме през деня. Ако ние не приемаме въглехидрати, няма как да имаме енергия. Мазнините, те пък са изключително важни за мозъка и за нашия и на бебето, тъй като през кърмата минават омеги 3, 6, 9, минават хранителни вещества, всичко необходимо за бебето минава през кърмата, но всичко това ние трябва да си го набавим чрез храната, защото по време на бременността и раждането нашите запаси доста се поизчерпват в нашия организъм. Затова е хубаво да се храним пълноценно, да си ги набавяме, да си избегнем дефицити и да даваме, да сме сигурни, че даваме на бебето чрез кърмата всичко, от което то има нужда. От мазнини също няма да надебелее. О, не, в никакъв случай те са много важни за хормоналния баланс на майката. Не избягвайте мазнини. Те са много важни за регулирането на хормоните. Да, обаче, кои са полезните мазнини? Полезните мазнини са студено пресованите масла, зехтин, ленено-сусамово олио, маслини, ядки, семена, риба, кокосово масло. Много е важно и как
дали ги приемаме топлинно обработени или не. За топлинна обработка са подходящи по-скоро животинските мазнини, като краве масло, свинска мас, колкото и гадно да звучи. Но всички останали е хубаво да ги приемаме в суров вид, необработени топлинно и да си ги добавяме след топлинната обработка на ястието. Просто, нали, не е важно само какво ядем, ами как сме си го приготвили, в какви количества и от какво естество идва храната. Как да ги комбинираме тези неща, за да си набавяме всичко необходимо, от което имаме нужда, като хранителни вещества, като енергия и като ситост, като чувство за ситост. Най-добре може и да не е на 100%, но в 90-80% от времето от храненията ние да ги комбинираме. Да приемаме и въглехидрат, и протеин, и мазнина. Тук виждам, че съм допуснала правописна грешка. Но да, така. И зеленчуци. Огромно изобилие от сезонни плодове и зеленчуци от плодовете. Също не трябва да се притесняваме. Хапвайте си ги колкото поискате. Просто няма нужда да се притесняваме от плодовата захар, защото тя е естествена захар и тя е съчетана с фибри, което, нали, вече съвсем по различен начин се обработва в организма. Плодовата захар в плод и захарта от захарно изделие от магазина. И съм ви дала няколко примера за пълноценни, така модерната дума, пълноценни хранения. Ако трябва тук да кажа нещо от личен опит, аз, когато бях бременна и родила с първото ми дете, си правех едни огромни купи с много зеленчуци, краставица, домат, зеленолистни, с някакъв въглехидрат от сорта на булгур. Аз много обичам булгур. Има и салатен, който само се накисва във вода. Ако не сте пробвали такъв, силно ви съветвам, защото освен, че трябва да се храним пълноценно, ние трябва да си го приготвим много бързо това нещо. Преди да се е събудило бебето или преди да е заплакал, че то самото е гладно. Салатен булгур, в турските магазини го има, в конвенционалните също, мисля, просто се накисва с топла вода. Другия, който се вари, също бързо става. Слагате протеин, имате въглехидрата, имате зеленчуците, слагате протеин от сорта на боб или на худ, някакво бобово. Ако искате, може да сложите яйце, ако искате, може да сложите бучка сирене и имате едно пълноценно хранене. Може да си добавите маслини или зехтин за мазнина и това е. Всъщност, здравословното хранене не е нещо толкова сложно, просто е въпрос на навик в ежедневието. Друг пример, омлет с зеленчуци и пълнозърнест хляб. Бързо, лесно. Нали? Това е въпросът, че майките, освен че трябва да се хранят здравословно, те трябва много бързо да си приготвят тази храна, особено ако трябва да готвите за цялото семейство, ако има мъж, други деца, всичко трябва да става много бързо. Какво по-лесно от една супа? Може и крем супа да е. Слагате водата, слагате зеленчуци, каквито имате. Когато се сварят, махате от котлона, добавяте краве масло или зехтин след топлинната обработка на зеленчуците, добавяте морска сол, пасирате и готово. Инче, може ли да те прекъсна само за малко? Да. Ти може и да си видяла дено една майка, понеже е питала все пак
Можеш ли да кажеш някаква връзка между храненето и коликите или наистина много индивидуално? Не Защото тук съм, говориш. да, не съм видяла, аз не виждам чата. Добре, имаме въпрос, че да, съществува теория, че коликите на бебето влияят от храненето на майката. Има такава теория, така че и относно това нещо майката доста така трябва да обръща внимание а, за коликите на бебето, да се храни пълноценно, да избягва точно от тези рафинирани мазнини, а, от купена храна, вафли, солети, бисквити, дори и вкъщи, дори ние сами да си приготвяме храната, пак като я запържим или като изпечем картофите в фурната с олио и то става същата работа. Точно и тези неща могат да дразнят коремчето на бебето. Специално за коликите пък, нали, има и доста често коликите се бъркат с преумора на бебето от липса на сън. Така че наблюдавайте, наблюдавайте. Така, но със сигурност бих препоръчала майката да избягва всякаква рафинирана захар и купени десертчета. Освен, че може да предизвика колики в бебето, защото те са много обработвани. Тези храни имат много консерванти, отцветители, изкуствени ароматизатори. Това всичко навлиза в кръвопотока на бебето. Ако ви се похапва сладко, ако вие сте от жените, които обичат и не могат без сладко, ами намажете си една пълнозърнеста филия с тахан и с мед, ще имате качествени мазнини, ще имате мед, който също е добра альтернатива за сладко похапване и пълнозърнест хляб. Разбира се, хляба е голяма тема, спорна, но ако наблягате на пълнозърнест хляб, е най-добре. Има ги дори в конвенционалните магазини, в топлите, в пекарните на големите вериги. Има хубав хляб. Дори да е без квас, пак може да е добър вариант. Кое е най-важното правило? То е много простичко. Избягваме всякакви купени, преработени храни в опаковка. Тук само да вметна, че това нещо важи за всеки един от нас, независимо дали тук що е раждал, дали е родил преди 10 или преди 20-30 години. Тези неща важат за всички ни, но особено за раждалата жена. Всички храни в опаковка а, са изключително вредни. Това го чуваме навсякъде, но защо точно са вредни? Когато, нали, знаем защо, тогава вече може да ни е доста по-ясно и да наистина да го разбереме това нещо и да спрем просто да ги купуваме и да търсим альтернативи. Всички храни в опаковка съдържат трансмазнини, топлинно обработени мазнини. Това са процеси, които променят структурата на самата мазнина. Тя вече става съвсем различна молекула, има съвсем различен състав вече. Например, когато правят, нали, една трансмазнина, да речем от ненаситена мазнина, като палмово, слънчогледово олио, и я превърнат в твърда мазнина, например, както е във вафлите или в шоколадите. Тези мазнини са със съвсем различен състав и те пряко удрят нашите хормони. И когато ние ги приемаме често, ежедневно, ежеседмично и в големи количества, това няма как да не ни се отрази и на нас, и на бебето. Само по себе си също захарта няма да ви провали живота, нали? Но проблема е, че я има навсякъде. Дори в солените неща.
И в сладките и солените неща има и сол, има и захар. Това не се прави случайно. Съчетанието на рафинирана захар, на сол и на топлинно обработени мазнини, съчетанието им, да, съчетанието на тези храни просто дава отражение директно върху нашата, а, върху мозъка ни и предизвикват наркомания едва ли не. И това наистина е така, доказано е. Това не е конспиративна теория, не е лъжа. Това е зависимост. И колкото по-малко, толкова по-добре. Не ги спирайте рязко, ако си ги хапвате. Но просто ги намаляйте и избирайте алтернативи. Вземете една шепа с орехи, а, няколко форми, изяжте някой плод. Заменяйте ги просто. И малко по малко това нещо ще стане ежедневие, ще стане навик. И след 1, 2, 3 месеца, половин година, това вече ще се превърне в начин на живот. Не само добро хранене заради бебето. Важното е ние също да помислим за себе си и всъщност периода на майчинството и на раждането е много благоприятен момент, в който ние може да направим нещо полезно и за нас, някаква промяна, да си променим навици за сън, за хранене, за вредни навици като тютюнопушене, алкохол и така нататък, енергийни напитки и така нататък. Това е благоприятен момент вие да направите нещо за себе си. И може би да попитам първо дали има някакви въпроси още за храненето. То темата е доста нали, обширна. Няма да може да се вместим и цял ден да говорим, но все пак да остане малко време и за съня. Ако някой има въпроси. Добре, така иначе, ако се сетите нещо, може да пишете. Ще се върнем към въпроса по-късно. Така, другата голяма тема е сънят на новороденото. Не е случайно първите 3 месеца се наричат четвърти триместър. Знаете, предполагам, че човека е единствения вид на тази планета, който си ражда бебетата, неспособни да съществуват под каквато и да е форма сами. Новороденото е едно същество, което се адаптира към нашия свят, понякога доста трудно и мъчително, понякога отнема много време. Той има нужда от много гушкане. Забравете за всякакви митове и легенди, като това, че ще си разглезите бебето, ако го гушкате, че ще го научите на ръце, ако го носите. Просто забравяме всякакви митове и легенди и си гушкаме бебето. Това е времето, в което да започнем да изграждаме връзка между нас и него. Разбира се, тази връзка не свършва, изграждането и не свършва с периода на новороденото, но тук започва и е ключово вие да създадете сигурност в това дете, за да може то на по-късен етап, нали, то да я усеща, да се чувства сигурно, да се чувства защитено и когато това нещо го има, то ще расте много по-пълноценно, ще се развива много по-пълноценно и бързо. В първите месеци от живота на бебето храненето е приоритетно пред режима на сън. Тоест, в първите дни, седмици и месеци е много важно детето да се научи да суче. Тогава не се съобразяваме, детето няма режим, не се съобразяваме с това, че трябва да спи и така нататък. Храним си често,
или с шише, или с кърма, както нали, дойде тук, няма правилно или грешно, има различни ситуации. Важното е нали, да не чувстваме вина, ако пък не може да кърмим. Така че важното е детето да започне да се храни добре и да надава добре. И пак казвам, не мислим за режим, а по-скоро за ритъм. В началото, поне първия месец, детето ще спи, може би, постоянно и през деня, и през нощта. Ще заспива винаги, докато се храни или след като се е нахранило. Но бавно и постепенно то започва да расте, започва да променя нуждите, навлиза постоянно в период на скок в растежа, на някакво развитие и така нататък. И ключово тук е да знаем, че бебето се развива изключително бързо и едно и също положение няма да се задържи прекалено дълго време. И аз като нали, човек, който контактува с страшно много майки, виждам проблемите, виждам грешките, виждам пропуските, включително и на себе си. На мен нямаше кой да ми го каже, за съжаление, но това е основно правило, което ние трябва да знаем като майки, за да сме адаптивни. И това е, че бебето се променя изключително бързо. И ако тък му си нагодите някакъв там режим, знаете кога спи бебето, кога се храни, кога си ляга нощем и така нататък, след 2 седмици може да е коренно различна. Просто защото бебето е пораснало. Не очаквайте да стоите на едно и също положение през цялото време или за дълъг период от време. И ако аз това нещо го знаех, щеше да е много по-различно, но не го знаех и направих сумати грешки, които сега пак е спорен въпрос дали са грешки или не, защото все пак нас никой не ни учи да сме майки, ние се учим в движение. И колкото и да четеш, се има нещо, което си пропуснал. Аз се интересувах изключително много и от хранене, кърмене, захранване дори, възпитание, още докато бях бременна. И бях много подготвена по много теми, но сънят не беше от тези теми. Така. Друго нещо, което е много важно да знаем за съня в новородения период е, че самият сън на новороденото няма тази структура и то не спи както спи възрастен или както спи по-голямо бебе или дете. Сънят на новороденото се състои само от две фази. От активна и от дълбок, от лек и дълбок сън. И много често в активната част бебето е с затворени очи, но клепачите му играят, може да ги отваря, да ги затваря. И тук много често майките се бъркат и мислят, че бебето не спи, а то всъщност спи. А, Ако спи на гърда и ако се случи, например, 40, 50, 60 минути, също спи. И оттам, нали, идват много разминавания. Но да, тези от вас, които не са родили още, ще разберат за какво говоря, като се сблъскат челно с това нещо и с проблемите. Но важно е когато си знаете някакви определени неща, колкото по-подготвени, нали, толкова по-добре, но пък да не се и втилясваме в много информация, защото това също може да ни попречи, да ни обърка, защото всяко бебе е различно. Децата са също толкова различни, колкото и ние възрастните. И не може да сложим всички бебета под една рамка. Да, има норми, има едни неща, които м, с-
са при почти всички бебета и така нататък. Едни и същи проблеми, едни и същи предизвикателства, но това, че някой има определен проблем, не означава, че ще го имате и вие. Или обратното, това, че виждате майки из парковете щастливи с колички и спящи бебета, нали, при мен така се получи. Аз много чаках майчинството ми, мислех, че това ще е най-прекрасният период в живота ми. Мечтаех си, просто и си представях как ще ходя с количката на разходка и бебето ще спи, и аз ще слушам птичките. Еми, пък моето бебе никога, така и никога не е спало в количка. То не понасяше въобще да стои в количка. Изпадаше в бясна истерия всеки път. И в колата напукна всички бебета, които обичат да спят в кола, и родителите излизат а, на разходка с колата само и само бебето да заспи. При мен не беше така. Слинга е нещо, което може да ви спаси, ако вашето бебе е по-неспокойно, по-трудно заспива, повече плаче, има колики, и аз много адмирирам и така препоръчвам да си носите бебетата. Знам, че за кръста не е добре, това ще ви се отрази неминуемо, обаче пък ще е за няколко месеца. Защото когато те израснат, станат по-подвижни, няма да искат вече със сигурност да стоят в слинг. Но слинга би ви спасил, ако вашето бебе е по-неспокойно. Има бебета, които са много спокойнички, спинкат си без проблем, но при други далеч не е така положението и вие трябва да сте подготвени, че всичко е нормално, и вие сте си съвсем нормални, каквото и да ви се случва. Това е положението, нагаждаме се според обстановката и действаме според нашето бебе, без да го сравняваме с бебето на приятелката ни или на майките в парка. На моя сайт мисля, че има наръчник с определяне на темперамента на бебето, което е нещо много важно, и това си проличава още от ранна бебешка възраст, защото ние може да ги възпитаваме децата, да ги учим на много неща, но темперамента е нещо, с което те си се раждат и ние нямаме власт над него. И когато ние разберем какъв е темперамента на нашето дете, може да действаме прямо това и е много по-лесно. Има деца, които са ангелски бебета, те си спинкат нормално, хранят се нормално, всичко минава плавно. Има обаче други, които са много енергични, които започват да се обръщат рано, да прохождат и да пълзят рано. При тях е ключово, нали, успокоението. По-трудно е съответно. Майката трябва да полага повече грижи. Има други пък, които са си направо кисели бебета и всичко ги дразни. Много чувствителни са на светлина, на звуци. И когато вие разберете всъщност какво е вашето бебе, това ще ви помогне да го приемете и да действате спрямо него. Така, след третия месец някъде вече може да очаквате първата регресия в съня на бебето, което също е ключов момент. Около третия месец има изключително голям скок в растежа. Обикновено децата до толкова се променят, че стават неузнаваеми, нали, някои от тях. При други не се усеща толкова, но около третия месец има изключително нарастване на нуждата от будуване на бебето. И тогава майките почват да се чудят. Ма аз го приспивам, то не иска, приспивам го по час и половина, защото не му се спи. Точно тук, нали, ако се сетите, че бебетата се променят много бързо,
трябва да ви светне една лампичка, че е време за промяна на режима и на нуждите на бебето. И тук да продължа с темата какво е ключово. Ключово е да започнем да създаваме полезни навици за сън още от съвсем ранна възраст, защото тези навици за сън ще са ни от полза през целия ни живот с бебето и с детето. И това също и за него е голям плюс. Ам, Важно е да слагаме бебето по коремче на всеки интервал на будуване, по няколко пъти на ден. Слагаме по коремче след като падне пъпчето и след като получим зелена светлина от педиатъра. Тогава вече може да започнете. Това е нещо, което въобще не се харесва на бебетата, поне в началото. Дразнят се, плачат, не могат да издържат дълго, не могат да си вдигат главичката. Това нещо, нали, в началото е буквално по няколко секунди. Но с времето ще увеличавате този а, момент и ще е все повече и повече, по няколко минутки на всеки интервал на будуване между храненията. Разбира се, след хранене изчакваме, за да не повърне бебето. Но а, времето по коремче е физическото изморяване за бебето. Нали, представете си вие да лежите по цял ден. Как ще спите? Това е важно и за умението на бебето да си вдига главичката и да си я държи изправена. Така че не е само за съня важно това нещо, а и за развитието, двигателното развитие на бебето. Важно е също да разделяме съня и храненето. Това в началото няма да се получава поне първия месец. Бебето ще заспива докато се храни. Това е съвсем нормално, защото всъщност сукането отнема страшно много енергия на бебето. И всъщност това е нещо много трудно, което те трябва да усвоят. И съвсем нормално бебето да заспива докато се храни, но колкото повече расте, толкова повече ще будува, ще се държи очичките отворени и съответно ще се храни примерно по 2 пъти на интервално будуване или както се падне, но а, вашата задача е да разделяте съня от храненето и ритъма, който може към който може да се стремите е точно този. Сън, хранене, будуване, сън. Тоест храним бебето сутрин, когато се събуди, после има активна част, после заспива. Хубаво е да преспиваме по различни начини, за да не свиква само с един. Преди първата регресия, по време на новородения период, децата не създават асоциации, но е хубаво да ги приспиваме по различни начини и в количка, в леглото си, на ръце, в слинг. Няма нищо лошо да заспи на гърда или на шише. Хубаво е да има все пак, нали, и сън в креватчето си, за да си го опознава, да си е неговото място, да си изгражда навици полезни. А, и това са едни нали, полезни навици за сън, които наистина ще са ви от полза, когато бебето стане доста по-осъзнато и ще трябва да полагате повече време за приспиване. Например, ще трябва да следите то да се изморило физически, ще трябва да правите успокоение, ще трябва да си имате ритуал преди сън. Това са буквално мънички, простички неща, които не са сложни, но когато ги правите всеки път, те ще работят за вас. Успокоението на едно малко бебе до към 5-6 месечна възраст трябва да е поне 15 минутки, което означава, че
Ако има шум, музика, пищящи, играчки, светлина, е хубаво 15 минути преди да заспи да си го вземете, да си го гушнете, да го заведете в по-тиха обстановка, да го успокоите малко, да направите една-две стъпчици като ритуал преди сън и да го сложите да си заспи. И това мисля, че беше последния слайд. Темата наистина е доста обширна и а, няма как в един разговор тук да обсъдим всичко. Но каня всички майки, които са бременни или които не са в групата, да влязат в недоспалите майки. Мога да пратя и линк за Телеграм канала. Там също има много информация за всички възрасти, не само за новородения, защото то интересното тепърва започва и тепърва започват предизвикателствата, които ще трябва да борим. Яна, Да. искаш да кажеш нещо, може би? Ами не, аз исках да те питам още, но то вече много се проточихме, но ако можеш много М, накратко да отговориш, а понеже по някой път бебетата спят при майките и на мен друг За консултант по съвместното. сън да Да. ми разясни някои неща, които може би е добре да се знаят както правила за безопасност. Да. Безопасността я пропуснахме, да. Значи, м- ти може би ме питаш и за съвместното спане, нали Ами така, да, когато, засегнахме да, темата, да. да. Аз тук бих казала, че няма правилно и грешно. Много родители спят с децата си на родителското легло. В това няма нищо лошо. Благодаря и аз. В съвместното спане няма нищо лошо, ако се спазват правилата за безопасност. Например, детето трябва да спи не между родителите, а трябва да спи от страната на майката. А, нали, с цел да не го затиснем, Мгм. бебето и така нататък. Ако майката спи леко, а, ако нейният сън е такъв, няма нищо лошо. Аз лично спях с дъщеря ми и то до много по-късна възраст, не само през новородения период и спазвах си правилата за безопасност и при нас нямаше абсолютно никакъв проблем. Даже на мен беше приятно. Тук зависи всичко от границите на родителя. Дали той е окей с това или не. А ние си имахме проблеми съответно и просто това беше единственото ни решение, но аз нямах нищо против, мъжа ми нямаше нищо против. А, и сега, като се обърна назад във времето, не съжалявам. Но е важно наистина бебето да все пак, то е много мъничко, трябва да спи по гръбче, на равна повърхност, без възглавници, по възможност без одеяла, а да спи с чувалче за сън, да няма домашни любимци на леглото. Ако родителите пушат или пият алкохол, по-добре детето да си е в леглото, собственото си легло и да го пази малко. Съня на майката е много дълбок, защото нали, всяка една от нас има различен сън. Има жени, които спят много дълбоко и нищо не може да ги събуди. Тогава при всички положения е хубаво детето да си спи в собствено легло. И също така мит от едно време е, че нали, аз срещам все още твърдения дори в болниците от акушерки, от педиатри, детето да спи на една страна, както едно време са ги съветвали, но това е изключително погрешно и въобще не е безопасно за бебето. Дори при рефлукс, бебето трябва да спи по гръб на равна повърхност с главичката настрани, заради разположението на трахеята. Дори да повърне мляко, то ще се върне обратно или ще го изплюе и няма да се задави бебето. Така че дори при рефлукс на равна повърхност без никакви възглавници.
Никакви възглавници, никакво повдигане на матрака или на самото бебе, ако има някакви стомашни неразположения. Ами супер, мерси. Може би ще им е полезно на майките. Аз пък не го знаех това за погръб. Мен са ме учили, че трябва да спи на една страна и моето дете така е спало. Но... Ами новите проучвания Мгм, сочат, че трябва да спи по гръб. мгм, Аз с майка ми също имах едни такива разговори, спор, как трябвало да бъде на една страна, но това едно време се е да. правило така и е останало. И за съжаление в България, в болниците, педиатри, медицински специалисти, те повечето от тях, разбира се, не всички, но повечето от тях не следят новите проучвания, не следят нови открития, не четат странична литература и си действат както едно време от учебниците от преди 100 години. И даже наскоро, преди няколко месеца, бях правила една анкета в недоспалите майки, за да разберат как са ги съветвали в болниците за Мгм. съня на бебето и точно така настрани. Даже ако може с възглавничка е така да го подпреш, което е Това беше добре нещо. Заслужава се едно. много лошо, но това е положението. Безопасността наистина е важна, защото бебето, ако попадне нещо върху лицето му като одеяло или нещо, то не може само да се оправи, да се я махне или да се завърти. Ако бебето започне да се движи, да се обръща, да се намества само, тогава вече може да си спи по коремче и няма проблем. Дори много бебета предпочитат да спят по корем и така им е по-удобно. И се наместват сами, но те могат да се наместят сами, могат да се извъртят главата, ако си я затиснат и си затиснат дихателните пътища. Но за новородено по гръб. Със сигурност има още много неща, които може да кажем, но ще правим и други Да. лайфове. Ами благодарим на всички, които се включиха, пък и на тези, които ще ни гледат после на запис, защото доста майки с малки деца ми писаха и се записаха уж, обаче да, с малките бебчета Ами, трудно. трудна работа е, да. Аз за Да. това оставям всички записи от видеята в Телеграм канала да си гледат когато, както искат. Обикновено това е около 10 часа вечерта, тогава майките са най-активни, проверяват постове, публикации и четат и гледат. Това е. Така е с нас, майките. Е така. Добре, ами Добре. благодаря и аз на всички Това да се едно. и до нови срещи. Да. Чао и от мен. Чао!